Здравейте, аз съм Ник Станчев и в това видео ще ви представя уникалния тренировъчен уред Bulgarian Bag. Модела от естествена кожа. Този модел се нарича Original, не защото другите са фалшиви, а защото този е първи. Направен от естествен материал, голямо разнообразие от дръжки, както виждате. Ето тези две дръжки използваме главно за силата на захвата и основните 4 движения, които са в образователната ни система. Ремъците с спомагателно средство към главните дръжки, които малко по-късно ще ви покажем как се използват, и трите странични дръжки, които са характерни за някои базови упражнения. Идентичният модел на кожения вариант, но само че от изкуствена материя, винил, може да го разпознаете по цвета и номерцата, които виждате тук. От едната страна имаме килограмите на Bulgarian Bag, а от другата страна тежестта в паундове. Отново, по същия начин всички дръжки са си на мястото и минаваме към следващия модел, който е от камуфлаж. Разликата, която виждате от другите два, е, че материята отново е изкуствена, но половината от тях е винил и другата половина е от плат. И специалният розов модел, който е за вас, дами. Разполагаме само с два основни размера от него. Това са 5 и 8 кг. Изкуствена материя, винил. Отново всички дръжки ги виждате, са на лице. И не на последно място голямата изненада в торбата, която се строи от моята лява страна. Това е Supple Strong модела на Bulgarian Bag. От естествена кожа, както виждате, идва с уникален кълъв и е за хората, които наистина са ценители на тренировъчни системи Suples. Виждате, главните дръжки вече са малко по-различни. Характерно за този модел е страничният джоб, в който може да сменяме тежестите, слагаме повече или по-малко. Лично модела, който е при мен в момента, е от 12 до 17 кг. Това е максимума. От задна страна на този модел виждате надписа Supple Strong с запазената марка, както и ремъчните дръжки са заменени с дървени, които могат да се откачат и закачат в зависимост от начина на използване. Друго характерно нещо за модела Supple Strong с сменяемите тежести са страничните дръжки, които виждате, че вече са много по-удобни за хващане и могат да се правят някои базови упражнения с помощта на тях, докато в Original модела нямаме тази възможност. Но както казах, това е бег за газарите. Няколко интересни факта за този тренировъчен уред е, че е представен на света през 2005 година и лично аз бях в първото видео. Още нещо интересно за уникалния тренировъчен уред е, че намира приложение не само в спорта борба, но и в другите бойни спортове, като бокс, джудо, жилжицу, смесени бойни изкуства, но нека не наблягаме само на професионалния спорт, защото уредът е напълно безопасен и може да бъде използван от всеки. Въз основа на собствения си опит, като елитен спортист и след това треньор с най-високо ниво в олимпийските тренировъчни центрове в Съединените щати, треньорът Иван Иванов осъзнава, че оборудването с метални тежести, което обикновено се използва в традиционните тренировъчни центрове, не е нито практично, нито достатъчно функционално като цялостен тренировъчен инструмент за изграждането на специфична сила, необходима за борба и други бойни спортове. Това доведе и до първата страхотна тренировъчна иновация, която се нарича Bulgarian Bag или Suples турбичката. Основата на Bulgarian Bag се гради в 4 основни упражнения, които след малко ще демонстрирам. Това са въртене, изхвърляне, раменно хвърляне и залюляване с клек. На английски имената са съответно Spin, Snatch, Arm Throw и Swing Squat. И сме готови да минем към първото основно движение – въртене. Проектирана да бъде използвана безопасно навсякъде с възможност за едновременно трениране на цял отбор, прави българската торба абсолютно задължителна. Само това, че сте силни в залата за тежести, не означава, че може да се справите с нея. Нека всеки, който опита или е тренирал, сподели в коментар с какви впечатления е останал. Независимо дали сте спортист, треньор или фитнес ентусиаст, се надявам, че информацията и демонстрациите, които ще намерите в моя канал, ви бъдат от полза за вашето израстване в спорта, който практикувате и ви помогнат да постигнете целите си. Българската торба е създадена с една единствена цел, именно резултати.
И дойде моментът, в който искам да ви представя с какви размери и тежести разполагаме. Основните размери са 5 плюс 1, която ще представя по-късно. Но за момента тук имаме 5, 8, 12, 17 и 22 кг. Характерното при всеки един от размерите е, че е с различен цвят ремъчна дръжка. Както виждате, средният размер е с червена, 17 кг е с сива и най-тежката, с която разполагаме тук, е кафява и тя е 22 кг. Най-леките съответно са 5 и 8. В момента около мен виждате 3 идентични размера Bulgarian Bag, но обсега на килограми е различен. Това е средният модел, който е 12 кг. От мое дясно имаме 10 и от мое ляво имаме 14. Съответно и за другите размери от 5 до 22 кг разполагаме с различен обсег, в зависимост от вашите предпочитания. Благодаря ви за отделеното време и не забравяйте да ме последвате в социалните мрежи.